Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Minecraft Build Battle, където направихме една от най-добрите си игри. Преди да започвам обаче, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, счупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. И отново ви напомням, че от 22 до 24 ноември в DesktopBG ще има бяла седмица и намаленията ще стигат до 90%. Така че ако сте си наумили да вземате нещо, може да изчакате до тогава, защото намаленията, казвам ви, ще бъдат брутални. Линк към сайтът им ще може да откриете долу в описанието и също така ще може да използвате промокодът ми HEX, като по този начин ще подкрепите мен и канала ми. А сега, приятно гледане! Каубой, кучила, спай, искаш ли спай да правим? Не, каубой, ако ще правим на човек. Каубой? Добре, айде, хора, правим каубой. Ти в момента какво правиш, кончето? Кон. Добре. Дай му назад, ей така кръка малко. Напри една чука. Да, прав си. Опаля. Ето така да бъде. Нали, леко присвито. Ти обърка краката му. Ама на тази страна го правим. Опа. Брат, никога не знам ти от коя страна го правиш, ама никога. Това съм забелязал. Принцип, като почвам нещо, правя първо краката отпред, после краката отзад. Защо? Аз винаги почвам отзад. Кой почва отзад? Аз почвам отзад. Ужас. Така. Ясно, що си такъв. Хайде сега и този крак. Ох, дано се получи. Чакай да ги... добре. Перфектно ги правим. Не, всъщност нещо има, което не е правилно. Кое? Все нещо има, което не ми харесва. Сами харесва. Вот. Васе, малко по-нагоре чупката. Ето тук. Добре. Давай прави оттам. Чакай, гледам да са равни. Така, готово. Сега ги свързвай. Не, ето така, отзад. Още един, дигни го още един път. Дигни още един път. Още един път. Няма ли да стане много високо? Конете да не са като тебе, бе. Окей. И сега вече свързвам ето така, нали? Да. Това е кон, брат. Той е висок. Кон, бе, кон. Кон, точно. Направи му хубаво дупе, конете имат яки газове. Хора, не, спокойно, не харесвам коне. О, мага, не сме го центрирали добре. Ще му направя опашката. Окей. Аз тук запълвам. Ух, паднах. Оп. Трябва ми черна вълна. Ми вземай. Човек, ти си по главата или всъщност чакай, аз мога да му направя главата конската. Опашката ми харесва, много е простовата, но е добре. Васе, ако не направиш главата му хубаво спокойно, аз мога да правя коне. Като бях по-малък човек, правих коне като животно. Ама господина ми по рисуване ме научи да ги правя и почвам да ги правя, защото можех. Не, мисля, че ще се справя. Аз не мисля, че ще се справиш. Аз пък мисля. Ти биеш го на какво прилича в момента. Чакай! Ето така, това ще му бъде муцуната. Няма различно кафяво обаче, това е проблем. Стой. Добре, просто не го прави кафяво. Не, трябва. Трябва да е различна муцуната му. Ето така, какво ще кажеш? Жълто. Така, добре ли? Супер е. Просто го направи да е яко. Много си я издължил човек. Ето тук. Няма дълга. Чакай, добре, малко ще я скъся. Ето така. Опа. Надявам се сега да си по-доволен. Дали ще съм, зависи изцяло от теб, Василе. Малко ми прилича на птицечовка, ама нищо. Ще му сложа ликотяви и очи. Като птицечовки, така че спорта. Не, ликотяви очи не стават. Направи човека на седлото, аз ще му направя юзди. Окей, оправи му главата обаче. Че не му я направих като хората. Е, това му е като юзда да знаеш, да се ориентираш. Окей. Опаля. Така. Сега за обувките ще използвам черно. Оп. Панталон още малко нагоре. След което бузата му ще бъде, да речем, от сиво. Кво стана, бе? Направих някаква глупост тука, не мога да я опря. Две минути, бързо, газ. Човек, бързо трябва да настъпиш педала. Дай ми, къде, трябва ми туториал къде са уния точките за конете. Ще го измислим този туториал, как ще стане.
Точките за очите, точките за очите, как се пише? Какво трябва да напиша? Не се пише. Ами, откъде да го намеря? О, брат. Аз ще ги сложа. Остави това са. Сложих му някакви. Добре, радвам се, че си успял да ги откриеш. Не, сложих му някакви рандом. А. Оба. Така. Оп. Хора, правим си стандартната глава, тъй като нямаме време. Например, каубойска шапка, бързо! Бързо каубойска шапка. Добра идея. И ще го спечелим. Какъв цвят? Не знам какъвто решиш. Черна ще я направя, чакай. Добре, ти отиди му направи гостата като хората, оправи му я. Чакай. Така... На кое устата трябва да оправя, човек? Оправи устата на коня, вишия. На коня? Че какво му е? Има там едни неща, дето ги сложих малко, не ми харесват. Абе супер е, бе! Брат, идеално е! Така добре ли е каубойската шапка? Я? О, да! Добави по копитата бутончета! Ей, така отпред ще ги наредя. Добре, отивам отзад. Готово. Не отзад не добави. Добре. Мисля, че стана супер. А уши? Стой. Чакай. Ето така. Виж ушите бързо. На човек, не на това бе, на коня ушите. Виж. Сложих му на човека, седно има ушна кауба. Добре, махам ги тия. Ето така. Брата, прави го, седно има ушна кауба. О, започваме с нашите умаре. Виж му ушите. Има ли легендари? Всъщност няма, защо? Само едно май. О, това е от история за играчките. Това пое говно на кон. Да. Я да видим. Това е само човек. Ууу, каубой с пистолети, добре. Наше е по-як, краката му. Е, краката са му най-яките на света, човек. Гробище. Е, не, нашето ако не спечели, не знам. Това по-скоро ми прилича на опит за лама. Ужас. Това е пиксел арт каубой. И нормален, тия двамата са прави различни. Нормалният е по-хубав. И би трябвало вече да сме към края. Това е отвратително. Човек, изтръпвам. Ей, е такова, ако бяхме направили кактус, че... Айде де, не свършиха ли? Човек, в напрежение съм. Ами, брат, какво прави ти, бе? А, ето го. Това е ласо, това е много яко, човек. Мачкай! Мачкай! Колко? 121 точки! Първо място за нашия брутален каубой. О, стара много яко. Ушната каубо спечели това. Вау. Чадла Хикс. Чадла Хикс. Чарла Хикс. Това ще ми е химна. Това ще ми е новото интро, хора. Всеки път. Между другото, верно напишете, затова бих го направил, но иначе не. Painting, pool, swing, crab. Crab да направим? А искаш ли... Айде, дай да пробваме. Искаш ли да направим то от кръсти краб рака от SpongeBob? Айде, как се прави той? Аз знам как се прави. Дай червено. Ето ти червено. Червено, синьо и черно. Свето синьо и черно. Добре, така... Направим другия крак по този начин, сега го издигаме. Правим. Така един. Мале, това трябва да спечели, хора. Правим ли втора поредна победа? Хайде. Не мисля, че някой ще се досети да направи рака от SpongeBob. Аз пък мисля. Окей, почваме сега синьото. Добре, панталон. Не, чакай, черно, при черно. Защо? Там е синьо. Нищо, да го направим да си личи. Черно го направи, заобради го с черно. Така, правим с черно сега. Е така, и отгоре синьо, нали? Да. Свето синьо, аз ти го намери. Е, това синьо моето. Добре, давай. Имаме доста време, той не е чак толкова голям, тъй че мисля, че ще се справим. Едната щипка му е най-важната и очите. Васей, нали знаеш очите съм... Да, сливай сега, сливай. Ти сливай, така. Ти ако искаш започина горе. Не стига толкова нива. Тук черно. Да, това е последно. Черно. Това е за... Куланчето. Направи му някакво копче. Да, аз сега ще го направя, стой.
Прави ти нагоре. Вътре ще бъде кух. Чакай, а... Как му беше дрехата нагоре? Чакай! Трябва да има още един слой синьо. Така ли? Да, защото... Не, само един! Стой! Ама ми кажи как е нагоре. Оп! Кажи как е нагоре! Добре, давай с това синьо нагоре, да. Аз тук му правя онези, които държат колана. Ето така. Опала. Май ги направих колко супер. Колко нагоре да го правя това синьо, колко? Ами изтънявай. В смисъл, две, ето така. И след което вкари още okay, навътре okay. Две. Okay, а така, оставям ти да го запълниш. Да друго. Давай. Аз тук ще сложа бутонче по средата. Ето така. Друго да поставям ли? Не. Така ма е добре. Нека ти помогна сега с запълването. Оп. Добре, чакай да разгледам нещо. Ма Васе, той не е толкова слаб, той е дебел даже. Ами знам, ама... Брат, трябваше настрани да го изтън... О, мага. Добре си е, супер е. Не, добре, загубихме го. Няма да го загубим. Добре, аз викам от тук да му почваме ръцете. Да, давай ти ръцете, аз ще му правя тялото. Окей. Okay. Така... Опаля. Аз ръцете не му помня колко са дебели. Е, ще се сетиш. Така... Ето по този начин... Оп. Я да видим сега дали ще го направим еднакво. Оп. Добре. Ще стане си мисля аз. А, пипалата? Не чакай, какво? Какво се викаше това? Щипките гледай да му направиш хубави. Те са много важни. Това се опитва. Добре, още един слой нагоре му правя. Ето така, последен. И тук сега ще му направя очите. Като за очи, ето така. Очите му бели ли да ги направя или жълти? Бели. Бели са с черно по средата. Да. Окей. Оп, къде отидох? Мале, чакай, че... Аз нещо като поп. Добре. Не, бяло, чисто бяло, Васе, чисто бяло. Това е чисто бяло, стой, ще използвам с някакво бяло. Не, чисто бяло, това е кожено. Кожено. А, не, ай, кожено. Сноу. Ми, какво да направя, че в Майнкрафт бялото не е бяло? Брат, това не е бяло. Ето така. Ти си далтонист. Опа. Супер. И сега отгоре отново добавяме червенко. Всъщност още, ето така. Дали малко да не ги смаля пък очите? Ти си знаеш, не знам. И по средата казваш черно да добавя. А, стана бе! Я виж колко е як! Е, виж как съм ущипите, едната му беше по-малко. Чак да, да, яко е. Определено ме кефи. А, знаеш ли какво мога да направя в ръката му? Нали обича да държи пари. Наприе в тази тука щипка доларче, стой. Не, в другата малката ще направя доларче. Аз ще го направя. Бързо. Зелено къде има? Тъмно зелено. Ето. Търся го. Ето. Стой. Перфе. Е така отзад сега само го изкарам. Чакай да излезе отзад. А така. Да. Е така идеално. О, човек стана много яко. Седно държи една пачка с пари. Е така, виж. Ууу, да. Само че това тук долу мисля да го махна. Стой. Аз тук глите ще му ги щупа малко, за да е по-оформен. О, човек! Стана брутален рак. А остатък дали да не му е оголемим? Я ела за малко. Стой, не мога. Виж, е така, бързо! Нямам време отзад да тръгнем. Имаш, това. Бързо! Трига го иначе. Така кефи ли те? Перфектен е. Добре, хора, имаме усмихнат рак с пари. Аз отзад му направих нещо като тиранти. А, идеално е! Печелим го! Изкъпан рак! Малък рак, чакай бе! Това какво отгоре? Мозък. Вау, много ме рак! Ей, яко е. Ма малко. Много липсва крак. Как можеш да забравиш това от краката? Ето го и нашето! Човек, никой не се сетил, аз ти казах. Легендари! Виждам как държат легендари.
Виж, ще забърнат са диаманти. Само гледай. Yes, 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 yes. Е, не знам. Ако не го спечелим, не знам. Това може да ти е нов рекорд по точки. Какво е това? Рак? Окей, окей. Два вида различни раци. Да, тези са яки. О-хо-хо, много са сладки. Обаче големия не ме кефи. Малките ме кефят, големия не. Мале, ужас. Е, тъжно малко. Това е най-плоския рак на планетата. Татара го гледаш само отгоре. Да. Като отгоре зодия. И този е хубав също. Обаче окото му нещо бенота. Криво. Брат, ти си го гледали от интернета, всичките по един и същи начин са го направили. Мачкай! Колко? 213 точки! Не мога да повярвам. Уху! Не мога да повярвам. Стана страхотно. Надявам се и на вас клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!